много интересни играчи днес на терена, различни от познатите ни, които играят в Ювентус. Видяхме вече и началния съдийски сигнал. Санчес е с топката. Той ще играе с тъмните екипи и ще атакува наляво. Сега да видим тази атака, тя много бързо се развива. Знаем, че Санчес е изключително добър, когато играе с финтове. Интересно е да видим какви уроци са научили играчите и дали са надградили над своето ниво. Много добре вече познаваме стила на някой от тях и знаем какви са техните възможности. Тук много силен натиск на Санчес. До някъде е очакван, няма как да скрием, че Санчес е един от основните фаворити за по-нататъчно класиране в този турнир. Сега Бексти с добра последователна атака продължава. Бексти тук има пространство да стреля, опита с типичния техничен удар в далечния ъгъл на една от на вратаря, простете. Загледах се в екрана, тъй като след малко ще имаме възможност да ви покажем и т.е. да ви кажем повече за играчите, за самите състезатели, които използват виртуално на терена и двамата. Сега да видим тази атака, която протича от дясно. Много добре се справя Бексти в тези първи 10 минути. Не може да кажем, че някой от двамата се откроява. Може би малко по-силен натиск от страна на Санчес, но много добра игра в защита на Бексти. Това със сигурност ще бъдат играчи, които знаят как да се отбраняват. Знаем, че именно играта в защита е изключително важна на високо ниво в FIFA 2019. Санчес е с отлични финтове. Вижте тук как добре управлява Бексти своите играчи. Много добро впечатление прави именно играта тук с Рикард. Ако не се лъжа, това е легендарният Франк Рикард и бивш треньор на Барселона. Ето такива играчи ще наблюдаваме днес. Не само актуални състезатели, но и класически играчи. Това прави изключително интересен на формата на днешния турнир. Сега с топката е Касемиро към Килиан Ембапе, Неймар. Да, това е интересно. Дуо от страна на ПСЖ. Сега атака за Бексти. Да видим тук, опитва се Бексти да настрои по такъв начин на топката и движението на тялото, че да може да стреля в далечния ъгъл на вратаря с техничен удар. Това обаче е пределно ясно на Санчес до момента и той го спира по най-добрия начин. Да видим сега тази атака. Гарет Бейл тук за Дембеле. Топката не стига обаче до нападател на Санчес. Санчес обаче продължава да атакува. Дембеле, Ембапе, двама от най-обещаващите футболисти. Страхотен бе този удар на Килиан Ембапе. Продължава опасността. Удар и тук никакъв шанс за вратаря. 1-0. Гарет Бейл в 24-та минута. Страхотно начало на срещата, скъпи приятели. Вече имаме резултат 1-0. Струва ми се, че ще бъде интересно за вас да споменем малко повече за самите играчи, за да имате по-голяма представа от това кои са те и какво точно правят в онлайн пространството. Да започнем с Фист Санчес, който завърши на първо място в класирането след квалификациите с актив от 200 точки. Спечели той две от нашите квалификации. Той е играч на турския онлайн отбор, футболист, с който се представи на световното клубно първенство по FIFA съвсем скоро, където записа наистина един огромен успех, като спечели бронзов медал с своя отбор. Наистина поздравление за това класиране. Това е нещо много голямо за България, бих казал. Срещу него излиза Бексти, или по-познат на вас, скъпи приятели, най-вероятно като Мартин Пенев, който хвана, така да кажем, последния влак за нашите плейофи с своите 90 точки. Той е известен български ютубър, който за разлика от Санчес заложи на постоянство. Междувременно имаме и втори гол в матча. 2-0 е вече резултата. Та Мартин Пенев участва в всички наши квалификации. По този начин на малко-малко натрупа своите точки, с които се класира за финала. Припомням ви, че днес участват 8-те най-добри състезатели от нашите квалификации. Да се върна на терена, където виждаме, че все пак резултатът е намален. 2-1 вече е резултатът в полза на Санчес. Наистина Мартин Пенев се връща много бързо в матча. Така и трябва да бъде.
Знаем, че вече в FIFA-та, след последният пач, който нашите скъпи приятели от EA Sports реализираха, от така познатите ни финес удари от, бих казал, много далечни разстояния, вече не са толкова ефективни, дори са много неефективни. Най-накрая организаторите и създателите на играта се сетиха да поправят тази своя грешка и, както видяхте преди малко, Пенев успя да реализира такъв гол, но той беше много близо до наказателното поле, което наистина изглежда доста по-реално и вече няма да гледаме така познатите ни 40 метрови финеси с гръб към вратата, които вече със сигурност не влизат. Междувременно Санчес има възможност да изпълни дуспа, Неймар е за топката, засилва се в своя характерен стил, стреля към вратата, но страхотна намеса на Бексти в лицето на Давид Дехея, той успя да блокира топката. Да видим дали сега ще има бърза контратака за него. Успява Санчес да я блокира, изнася топката напред чрез Варан. Намира той Каземиро в центъра на терена, сега Неймар пред наказателното поле. Успя Канте да отнеме добре топката, защита Павел Недвед, Франк Рикард. Виждате колко разнообразни състезатели имат и двамата играчи през днешния ден. Наистина това е много по-приятно да се наблюдава, отколкото матчове с Ювентус срещу Ювентус. Добра игра в защита сега на Санчес. Каземиро владее към Неймар. Неймар изчаква свой съотборник да се включи в празното пространство, но Мартин Пенев добре се защити и успя да спре за момента тази атака на Санчес. Влиза той към наказателното поле. Мбапе е там. Финтове на Мбапе, удар от много малък ъгъл, но Давид Дехе отново се намеси по страхотен начин. Сега Салах изнася напред, търси Канте, който все пак е изпреварен от Гарет Бейл. Много мощен е Гарет Бейл, наистина трудно се оказва на защитниците срещу него при игра тяло в тяло. Залъгва сега Неймар в наказателното. Отново добра игра на Пене в защита. Струва ми се, че Санчес малко се забави с удара тук и то в този момент съдята дава края на първото по време. Така Санчес след 45 минути игра води с 2 на 1 в първия матч срещу Мартин Пенев от тази първа среща. Беше много интересно ми беше да чуя цялото твое експозе и особено новината за този патч, който се случил в FIFA-та. Действително това, което виждахме през предишните квалификации, е, че много често играчите залагат точно на такива голове. В крайна сметка видяхме, че и Бексти успя точно това, което казахме по-рано. Опитваше се като че ли този навик в самите играчи да търсят такива позиции трудно ще бъде изкоренен и това е съвсем разбираемо, след като в продължение на месеци една игра функционира по един начин, метата е именно такава и тя се променя след пача, който и според мен със сигурност означава баланс, тъй като толкова много голове от идентични ситуации, мисля, че до някаква степен правят матчовете и въобще развоя на терена предвидим, а в крайна сметка говорим за футбол, той трябва да бъде по-разнообразен, така че добър ход на, от страна на EA и това е добре и за нас, зрителите. Ние вече сме във второто по време, както виждате, 52-а минута, Санчес продължава да води в резултата. Като че ли една идея по-добре представяща се играчи, така заслужено, но много добри действия от страна на Бексти. Има и достатъчно време за неговите футболисти в червени екипи да направят нещо по-интересно. Сега нова атака за Санчес. Тук Павел Недвед прекъсна това подаване. Бившият футболист на Ювентус. Изключително интересно да виждаме такива играчи. Сега Мохамед Салах. Отлични финтове. Хюн Мин Сон, Неймар. Виждате какви фантастични футболисти играят в атаката на Бексти. Атака отдясно. Контраатака. Много бързи са футболистите на Фис Санчес. Сега с топката Енголо Канте. Един от най-добрите играчи в центъра на терена. Рикард, Недвед. Има тук пространство, можеше да изведе футболист в червено, позабави се малко. Атаката обаче продължава. Недвед, отлична игра в защита и тук това не мога да разчета дали беше удар или подаване. Така или иначе топката е в притежание на Фист Санчес. Атака през центъра на терена. О, какво подаване! Тук обаче вратаря Дехея. Стражът на Манчестър Юнайтед, естествено, кой не, кой друг, ако не
Испанския вратар. Неймар сега отляво. Страхотно подаване! Какъв гол! Невероятно изпълнение, поне за момент, за мен бижуто от началото на този матч. Страхотно взаимодействие между двете крила от страна на Бексти. И така резултатът е 2 на 2. Равенство. Дембеле. Гарет Бейл, един от голмайсторите на терена. Отлична игра, а тук обаче с цената на нарушение. Касемиро. Тук е във Варан. Впечатление ми прави колко добре играе Варан в предни позиции, като че ли двамата играчи го използват именно в тази позиция, доста често. Кундубия към Дембеле. Доста бърз е Дембеле, виждате и много техничен. Отново Кундубия, тук има и пространство за стреляне. Предпочетено е подаване, удар. Много добре се завъртя тук Неймар Джуниор. Топката минава обаче в страни от вратата. Битка в центъра на терена. Ето го и Салах, един от голмайсторите. Хюн Мин Сон удар и тук невероятен шанс. Такива пропуснати положения костват доста скъпо на играчите. Вече знаем от предишни матчове. Това бе наистина ключов момент. Да, положението не беше 100%, но бе много опасно пред вратата на Санчес. Да видим сега, навлизаме в заключителните минути на тази първа среща. Ще бъдат доста трудни минути за двамата. Впечатление ми прави играта с Павел Недвед от страна на Бексти. Виждате и тук колко добър пас дава Павел Недвед. Доста често печели и битката в центъра на терена, освен това и бърз. Изглежда Павел Недвед е един изключително добър футболист в FIFA-та. Съвсем заслужено, естествено. Всички знаем какъв отпечатък остави Павел Недвед в световния футбол. Гарет Бейл сега, Неймар. Отлични финтове на Неймар, твърде сгъстена обаче беше защитата в червено. И основания за контратака. Виждаме, че Бексти доста често ползва тези извеждащи подавания по въздух. Къси изпълнения, но доста ефективни. Пасовете доста често прехвърлят играчите на Фис Санчес. Той обаче вече напипва ритъма и като че ли не са толкова ефективни тези изпълнения. 84-та минута. Всяка една атака от тук на сетне може да означава много за този матч. Сега Салах отново отдясно. Виждате колко много пространство има за египтянина. Какво ще направи тук Бексти? Късо изпълнение. Оооо, тук можеше и да стреля. Но отново, за пореден път, Бексти опита от тези лекопващи къси подавания. Това се стори, че не беше изстрел. Да видим обаче сега тази атака. Неймар тук е спрян. Кирен Мбапе, добри финтове и отлична игра с тяло на защитник в червено. Хюн Мин Сон отново това подаване. Този път то минава, но Марсело, бразилския национал и играч на Реал Мадрид, се справи благодарение на своята скорост. Ай, добро пасиране, трябва да кажем. Влизаме в заключителните 2 минути, добавено време дадено от съдията. Неймар много често опитва през центъра на терена. Килиан Мбапе, това можеше да бъде решаващ гол. Корнер само в полза на Санчес. Центриране. Тук някъде трябва да чуем и съдийски сигнал. Точно така, 2 на 2 в тези 90 минути. Виждате статистиката между двамата. Ако трябва да бъдем точни, приблизително равностойно представане. Помняме ви, че се играе Best of 3, както може да видите и на вашите екрани. Скорборда, който виждате в дъното на екрана, отчита победите. Казваме това само за ваше улеснение.
И така, този матч продължава в продължение. Какво казах сега, защото аз не знам вече толкова вълнение. Навлизаме в минути, които ще бъдат много важни за двамата. Да видим сега Санчес тук стреля и резултатът е 3 на 2 в полза на Санчес. Трябва да има победител в този матч. Това е което исках да ви кажа. Недвед. Лична битка в центъра на терена. Тук виждаме и Бексти да заявява пауза. Най-вероятно ще иска да направи някакви промени. Има нужда, защото времето е строго ограничено до края. И Фист Санчес води в резултата. Задържа Санчес топката, може би прави най-правилното в този един момент от негова гледна точка, разбира се, докато за Бексти атаката е единствения вариант от тук до края, защото след като губи в резултата няма как да е доволен от това. Наистина, освен на промяната в избора на отбори, след като сега вече играем с Foot Champions отборите на нашите състезатели, вече, скъпи приятели, при равенство няма да гледаме нов матч, както каза и колегата. Матчът трябва да завърши с победител, така че при равен резултат след 90 минути ще гледаме продължение, след които ако отново има равенство, ще гледаме и дуспи, скъпи приятели. Много интересно става, защото след тази промяна състезателите ни трябва да си правят вече сметката и за състоянието, кондиционното състояние на своите футболисти, кога да направят смени, дали изобщо да ги правят преди евентуалните продължения, защото, както много добре знаем всички, които играем онлайн на FIFA 19, кондиционното състояние на играчите е, може би, едно от най-важните неща в момента. Още повече след новия патч трябва много да се тича, много да се изграждат постепенни атаки с подавания. Съответно, играчите се изморяват и в края на матчовете. Това оказва немалко влияние. Виждаме бързи промени за двамата състезатели в тази пауза. Наистина, още с първия матч започваме ударно днешните плейофи. Санчес води в последните секунди на първото продължение от 15 минути, центриране към наказателното поле. Да видим дали ще има възможност за контратака. Не, топката остава в Санчес, води е той. Бел в момента е с нея. Много е труден за надиграване Гарет Бел тяло в тяло. И ето го края на първите 15 минути. Много кратка пауза. Виждаме, че Мартин Пенев е вкарал в игра. Балде, Кейта и Лукас. Две свежи крила има нужда той в своя отбор. Започва отново футболният двубой. Марсело сега владее за Санчес. Грешен пас. Бексти пресича, владява топката. Трябва да организира той атаки. Виждаме, че веднага се хвърля в такава. Лукас намира Нголо Канте. Той към Франк Рикард. Колко е хубаво да има играчи като Рикард, като Павел Недвед. Дали тук има засада? Точно. Точно така, няма да бъде зачетен този гол, струва ми се, наистина няма спор в тази ситуация. Хюн Минсон беше останал зад гръба на защитниците. Сега Санчес изнася чрез Кондогбия, бърка в подаването, но пък и Мартин Пенев не успява да се възползва тази ситуация. Атака сега за Санчес. Жоржино Вайналдум, страхотен пробив на холандецът по левия фланг. Виждаме финтове от негова страна, Варан успява да му отнеме и бързо търси Нголо Канте в предни позиции, който подава още по-напред към Лукас. Бързи подавания. Неймар сега намира Лукас зад гърба на защитата. Влиза в наказателното поле. Дали това ще бъде дуспа? Точно така. Рафаел Варан извърши това нарушение, за което Мартин Пенев ще получи правото да изпълнява дуспа. Неймар за топката. Засилва се Неймар. Удари. Резултатът е изравнен. 3 на 3. 113-та минута. Каква драма. Още в първия ни матч днес, скъпи приятели. Санчес трябва да започне играта от центъра 3 на 3. Последни минути на този матч, преди да започнат дуспите. Дали ще започнем с изпълнение 11 метрови наказателни удари този днешен стрим? Предстои да видим след около минутка-две. Кондогбия е сега Гарет Бейл към Хаким Зиех, който също е доста интересен избор от страна Санчес за резерва, която се е появила на терена. Сега владее Хюн Минсон. Изчаква твое включване на Неймар. Неймар се включва много добре. Намира все пак той продължение
Сега отново подаване към бразилеца в наказателното поле. Завъртане там и след този удар в 118-та минута Мартин Пенев успява да обърне резултата. Виждате, той признава си, че голът е паднал малко случайно. Поздравление за това, много спортсменско поведение в тази ситуация. Сега Санчес се опрян до стената. Има може би атака или две до края на матча, с които да достигне до равенството. Владее той сега топката. Зиех към Гарет Бейл. Отново Зиех. Каземиро е там в наказателното поле. Финтове на Каземиро. Да видим дали ще има гол. Удар на Каземиро и страхотен мал шанс за Санчес. Може би топката бе заложена за това да влезе във вратата, но ударът на Каземиро не бе точен. Ако беше там някой нападател или друг по-офанзивен футболист, какво ли щеше да стане? Нова възможност е пак за Санчес. Негова последна атака. Стърич с топката. Намира Кондогбиа. Канте успява да отнеме и ми се струва, че е точно така.